Семейството трябва да бъде отбор. Ако няма това разбиране, че ние сме отбор и не разполагаме с обща семейна визия, ценности, яснота за ролите, за това кой е на кормилото, кой подкрепя, и тези неща не са предварително проговорени, ще има непрекъсната битка за надмощие. Затова едно от първите неща, които прави, между другото, е най-досадната част лично в моя кабинет, когато започнем да говорим за визия и за ценности. Ако има начин, хората биха пропуснали тая част, но за мен е най-важната. Защото ако се умеем да изясним какво имам предвид под визия, това е едно бъдещето, мечтано бъдеще, където искаме да се окажем след време заедно. Един ви трябва да има план, семейството, за близко бъдеще, за по-далечно бъдеще. Това е, може би, следващата стъпка. Аз си представям визията като мечта, като нещо, което виждам и искам да се случи. Може би дори визията е една стъпка след мечтата. Тя е след това ясно място, където искам да отида. Докато плана или стратегията, целите, мисията те идват след това. Между другото, компаниите разбират този процес много добре. Те го правят, защото знаят, че ако това нещо не се случи, тая фирма няма да отиде никъде. Но ние малко изоставяме с нашите битовизми и семейството още буксува малко в този процес, но правим положително впечатление, че семейства, които имат много ясна мисия, визия, ценности и са определили мястото и ролята на всеки в този процес, могат да стигнат много далече. Включително и по отношение на това да оставя добро наследство, децата им да отиват още по-далече. Семейството трябва да бъде отбор. Ако няма това разбиране, че ние сме отбор и не разполагаме с обща семейна визия, ценности, яснота за ролите, за това кой е на кормилото, кой подкрепя, и тези неща не са предварително проговорени, ще има непрекъсната битка за надмощие. Затова едно от първите неща, които прави, между другото, е най-досадната част лично в моя кабинет, когато започнем да говорим за визия и за ценности. Ако има начин, хората биха пропуснали тая част, но за мен е най-важната. Защото ако се умеем да изясним какво имам предвид под визия, това е едно бъдещето, мечтано бъдеще, където искаме да се окажем след време заедно. Един ви трябва да има план, семейството, за близко бъдеще, за по-далечно плана е, бъдеще. Плана е, може би, следващата стъпка. Аз си представям визията като мечта, като нещо, което виждам и искам да се случи. Може би дори визията е една стъпка след мечтата. Тя е след това ясно място, където искам да отида. Докато плана или стратегията, целите, мисията те идват след това. Между другото, компаниите разбират този процес много добре. Те го правят, защото знаят, че ако това нещо не се случи, тая фирма няма да отиде никъде. Но ние малко изоставяме с нашите битовизми и семейството още буксува малко в този процес, но правим положително впечатление, че семейства, които имат много ясна мисия, визия, ценности и са определили мястото и ролята на всеки в този процес, могат да стигнат много далече. Включително и по отношение на това да оставя добро наследство, децата им да отиват още по-далече.